Здравейте от нас, от магическа Лапландия. Отиваме в подземния Санта Парк, където срещнахме дядо Коледа, пуснахме писмо до България, направихме си ръчна бисквитка, но за това малко по-късно. Препоръчвам ви да използвате гардероба, тъй като е доста топло в парка и ще можете свободно да се движите без 10 кг дрехи върху вас. Веднага, щом преминете цветния тунел, пред вас се открива сцена и точно тук е основната част на парка. Всеки ден в 12, 14 и 16 часа има елфско шоу. До трая шоуто аз си взех горе шоколада, след като приключи се насочихме към първата работилничка, където имахме възможност да си направим дядо Коледа. Като приключите, имате възможност да си го вземете вкъщи или да го ставите в работилничката. Втората работилничка, която посетихме, беше за правене на джинджифилови човечета. Самата работилница е безплатна, но трябва да си купите самото джинджифилово човече, което е предварително изпечено за вас. Можете да видите как стана нашето. А всяко място и всяка работилница е тематично украсена спрямо това какво се прави вътре. След двете работилнички дойде най-вълнуващата част, поне за мен, от Санта Парк, именно пощенски офис и пускането на писмо от Лапландия до България. Можете да проследите цялата поточна линия на получаване на писмата, сортиране на писмата, отделяне на писмата, слагането им в чували, както и все още неразпределени такива. Купувате си картичка и марка от пощенската станция, писвате я и имате възможност да я пуснете или за тази година, или за следващата Коледа. В следващата част ще видите как се качваме на коледно влакче, както и срещата ни със самия него. Да, точно така видяхме дядо Коледа и ще видите точно какво ни каза той. Аз съм Нати от Nati Round the Road и ако не искаш да изпуснеш нашето пътуване до Лапландия, последвай ме! Чао!